В Generix създадохме демо-център, в който можеш да видиш как работят едни от най-модерните решения за отопление и охлаждане в реална среда и реално време. Тук може да откриеш високоефективна термопомпа, която осигурява комфорт през цялата година с нисък разход на енергия. Ще видиш и стенни и таванни конвектори, които комбинират стилен дизайн, тиха работа и бърза реакция при отопление и охлаждане. Тук ще откриеш и подово отопление, решение, което създава равномерна и приятна топлина във всяко помещение, без излишно течение и вдигане на прах. А за максимално ниво на комфорт сме монтирали и таван на охлаждане, най-съвременната технология днес. Комфортът от него е несравним, а усещането за хлад е все едно сте в прохладна гора. Всичко тук на едно място. Тук можеш да усетиш разликата между стандартно решение и истински комфорт. Заповядайте в нашия нов демо-център или заявете безплатна консултация на generix-gas.com.